Ай, бъдж. Трябва да се учи. Давай. Искам да държим топката, искам да я държим. А, така я. Така, сияне, сияне, не, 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 сияне. Ей, фас. Тримата си играете отзаде. То, бот искам, искам да глума. Дай да задържим, дай да задържим. Дръжа, дръжа, дръжа. Така, отвори Марти, отваря, отваря, отваря. Бъч, ела, бъч, ела тук с лес. Сега, виж, виж дупката, виж са. Ама затваряй се, не знамата. Браво, браво, играй. Добре. Браво. Добре, Бени. Значи след малко. Петя, ова по-напред. Слиза на мястото на Венко. Вътрешен, фанзивен. Крис Христов. Влиза на мястото на Ясен. Страна защит. Браво, Дани. Фанзивен, фанзивен ти казах. Фанзивен. Алекс, влизаш на мястото на Райки. Заложи ти. Дай пак. Дай топката. Запомни ти, Стефко. Влизаш на мястото на Сиян. Ай, Стефко, давай, давай. Запомни ти. Тай искам да заставя ти. И здесь! Дяко е здесь. Да? Я спасам. Слиши, слиши. Я искам. Той се умори, бе. Дай ти, аз имам. Че тая камерата? Служи, Сисо! Може ли? Що може, идва. Браво, Дани. Ей! Уууу! Как и ти, бе! Буи! Ей, пошкафа! Истяне! 30 ля гола! Дай го другия! Дай го другия! Да не остане по-назад! Давай, давай! Яшка! Вили! Ради! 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 Венко! Венко! Сияне! Блоктика, блоктика! Колко маше? 30 маше. И сега останата капитан за малък. И за къде да влизаш? Ай, че ще има награди после. Тръгвай, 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 Петьо! Удрото страна, Алек! Дая! Браво! Хайде, дай, дай, Степчо, дай, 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 дай! Браво, браво! Хайде, Петьо, отписка! Удар, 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 удар! Браво! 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 Браво, Алек! Или трене? Да тренираме? Венко, да тренираме на страната! Хайде, Ники! Топчета, гледай! Защо само я връща за Исао? Бърни, бе! Дай леси! Няма гол, тук е ял. Алек, ти ги убивай! Излез!
Питани, дай, не е боли тази топка. Машина, Марки! Държа на топка, спокойно. Ари сега натискай. Натискай, натискай го. Давай. Натискай го. Давай, дай, спокойно. Видялко! Пол в център. Алек! Не, не, Алек ще напред. А пейте на задния край? Не, в център. Алек! Живеше си багажни, като полин си. Пейто, тръгвай! Браво, Алек, стартирай! Браво, ги ударе! Браво, ги ударе! Нищо, нищо, айде, играй! Алекс, тук на колко е? Загубих резултата. Ето, айде, по-напред, по-напред. Айде, играй, подай си я. Нищо, Алекс, нищо. Браво, Мирославе! Браво, Мирославе! Да, не
Radim, postaj, radim. Radim se pojavao tako. Ajde, putrojica. Čakaj.